тези хора са известни на полицията, но докато аз съм там, те не ги закачат за нищо. Галин заявява, този Манчо, брат Муари, циганина, заявява, че имат определени хора в, дори в Боб и плащат на тях. Казвам се Милко Атанасов Стоянов. На мене ми викат Бай Миле, на 66 години съм. Образованието съм завършил в Шумен. Работил съм в Козлодой. Работил съм и на други места. Поради здравословни причини съм бил в манастир. Имам двама сина и доведена дъщеря. Обърнах се към вас по проста причина, че вие сте независима институция и желая да имам помощ от ваша страна, тъй като попаднах под влияние на една престъпна групировка. Обвинен съм, доколкото имам информация, неправомерно и затова търся институция, пред която мога да кажа истината. Как решихте да изнесете тази информация публично? Защо? Реших информация да изнеса по простата причина, че съм обявен за издирване. За неща, които аз нямам вина. Аз просто не ги знам, че са така. Значи запознах се с лица, които са от град Враца. Имам предвид Галин Иванов Захариев. Впоследствие разбрах, че този човек злоупотребява с мен и с фирмата ми, която се казва Жакс Къмпани, ЕОД, регистрирана в град Бургас. Отидохме просто на гости и той ми обеща, че може да ми намери обекти на фирмата, където аз мога да работя. Този човек, заедно с други хора, които ще упомена, ме държаха на сила в един апартамент, използваха моите лични данни и ме принуждаваха едва ли не да вземам под наем било там подемна техника, автобуси, кемпери и така нататък. Когато дойде време да плащам найема, се оказа, че тези машини и тези автобуси са продадени от същата тази групировка. Това са Галин Захарев. Той е организатора, пласиорът на наркотици, фалшиви банкноти, валута, измами чрез мен, внос-износ на скъпи, луксозни крадени автомобили от Италия и от Испания. Хората, с които е работил, това са Мартин Дългия. Той спонсорира всички тези престъпни деяния, които аз съм извършил, взети под наем от мен, бусови кемпери и така нататък. Той дава пари на Галин, Галин ми ги дава на мене, за да ги внеса, да взема тези тази техника под наем. Другия човек, това е Манчо. Манчо Ковачев, той криминално проявен, алкохолик, наркоман, информатор. Значи той е човек, който участва в палежи с крадени МПС-та. Това е луд човек за мене. Брат Муари, също познат на полицията в Враца. Той е организатор и изпълнител на тези поръчки за побоища от определени влиятелни хора във Враца. Палежа, който стана тук скоро. Запалиха колата на съпругата на полицай Бранко, се казва полицая. Той е от Враца, но не можаха да открият извършителите. Същия този Бранко като полицай е навредил нещо на този Аре. Рекът също, дрога също, той е приятел с един от наркопласьорите във Враца
и който е спонсор на разни поръчки. Това е циганина, наркобосия, познават го всички също. Си известен. Всяка седмица по два пъти тези хора идваха в този апартамент, в който аз бях държан. Тъй като те са приятели на този Галин и са заедно в тази престъпна група. Какво правиха в този апартамент? Ами, алкохол, дрога и разни момиченца, наркоманки, там ученички. Това е. Значи този същия циганин, той е личен приятел и всичко, което се върши, той го спонсорира заедно с този Ари. Това е известно на полицията. Взимал съм една платформа от Видин. От Атия взимах две, една голяма, една малка платформа. И взимах от София, от Враждебна, още две. Когато попитах Галин къде са тези платформи, които взимахме, трябва да ги връщаме, той казва, абе, тук съм, още се бавят колите и така нататък. И на другия ден сутринта този човек заявява, че те са били продадени от този Манчо, неговия приятел Ковачев, Деян, от Галин, от този Мартин, който спонсорира даването на тези найеми и така нататък. Галин използва мен като, дет се казва, постоянно лице, бушон и така нататък. Понякога аз, дори като станем сутринта, не съм адекватен, защото в компанията, в която събираме, аз започнах да употребявам и наркотици. Нередовно, но по някой път казва, тъй, това често няма да стане нищо, не мога да се престрастиш от това и така нататък. Така аз не казвам, че съм невинен, такова нещо не съм казал. Но аз не зная, че тези неща, които аз имам под найем, се продават. Значи тук има един Алихан, той също е измамник, пласьор, наркоман, организатор, по ли не. Той е личен приятел на Галин, но и той допусна една грешка. Ставаше въпрос, аз имах от една фирма, която е австрийска фирма. В България има депо за офис контейнери, които също са под наем. И аз ги вземам и ги закарвам в една база заедно с собственик на една фирма за транспорт. Това е международна Most Trade, се казва интернационална фирмата. Той е собственика на камионите, се казва Делян. Също личен приятел на Галин, защото и на този Рехан, защото те дойдоха и ми казаха, че с тези два тира ще караме тези контейнери, които ги вземаме под наем. Впоследствие разбирам, че Мартин Дългия спонсорира вземането на тези четири контейнера под наем от тази австрийска фирма. Единият контейнер е закаран в разлог и е даден на някакъв бизнесмен от Разлог, който се казва Николай. Продаден? Продаден направо, да. Аз имам един мотокар под наем от София. Този мотокар трябваше да отиде на обект една дискотека в село Зверино. Това е близо до Враца. Оставям го там и се прибирам. Този Мартин, който е спонсор, заедно с Галин отиват и го продават. Продават го за някакви си 4000 лева. Мисля, че полицията ме издирва точно за този мотокар. Документите подправят ли се? Документите се подправят, защото истинските документи са в мен. Когато започнаха да издирват буса, този бус също е взима под найем от Пежо и се оказа, че буса изчезва. А буса е, след това разбирам, когато отидах да го обявявам в полицията, протоколите са тук от полицията, че съм го обявил за краден. Дал съм информацията, която е необходима, откъде точно е откраднат автобуса
и последствие от същия този Галин, който го продава, заедно с този Мартин, заминава в село Есен до Плевен. В един негов човек, който се занимава с крадени автомобили, подправени на документи, на документи и така нататък, които официално се издават от КАТ. Има ли се участие на КАТ в тази схема? Предполагам, че има, защото когато аз кажа къде е това нещо да го ползваме, те казват, абе няма, няма страшно, успокой се, всичко е уредено, никой няма да закача. Значи ние плащаме, те казват, не се притеснявай, искат от Галин, Галин ми казва, че искат 3000 лева, за да ги дадат на хора от Боб Враца. И че са ги дали и няма страшно, мене ще му махнат от издирване. А дали съм бил под издирване, дали не, аз нямах възможност да проверя. Бях заключен през цялото време в този апартамент. Значи, взимах един кемпер, който замина, продали се го в Благоевград, с австрийски номера, тук са ги подготвили, в едно село близо до Враца, в един сервис, където аз отидах и го закарах този кемпер. Оттам нататък, къде е отишъл, не знам. Бяха се другирали на вечер и казаха, че са го продали за 16 000 евра в Благоевград. И мисля, че този кемпер е още там. Манчо, Галин и този Мартин, те са спонсори на всичко. Фактически този Мартин Дългия, той е спонсора на Галин. Той му дава пари да ги вземаме тези неща, после ги продават заедно, делят парите. За мене няма никакъв пай, няма нищо. Без една стотинка съм. Както днеска съм без една стотинка, така съм карал 6 месеца. Не съм бил лишен от храна, от ядене и така нататък. Но заключен в апартамент. Не ходи никъде, освен до едно магазинче там, с 20 лева да взема менюто беше ямболска гроздова и ношеше и останалото на наркотиците си от тях. Вземах мезета, разни, той купуваше от камфа, от всичко на мен и не ми оставяха пари, за да не да се махна, да изчезна някъде. Манчо прави една измама с един апартамент заедно с брат си. На някаква женичка там. Вземат го под наем или нещо от този род и после го продават. Ари и Манчо. Брата на Манчо Ари и заедно с Манчо в мое присъствие и Галин. Пайван също беше там, един от този бункера, за когото говорим, който е наркопласьора в това. Заявиха, че може напълно да изчезне доктор Изикиев от град Франца. Кажете какво знаете, какво точно се заканваха на този човек Изикиев? Казват, че на този Изикиев в скоро време ще му се случи нещо много неприятно. Лошо, мръсотия ще му се направи. Те го заявяват, че ще му направят мръсотия. Аз мога да платя, но този човек няма да съществува. Ако трябва, ще го уморя. Говорим за убийство. Да. Манчо беше много пиян и той вика, бе ти ми плати, пък ще видим кой ще го пречука. Дали ти, дали аз, той вика все едно. А защо искат да го пречукат? Нямам представа за какво точно става въпрос. Това бяха коментарите на маста пред мен, Галин и бункера.